Играем тази игра с стреляне. Бях я играл преди известно време в канала си, хареса се и реших отново да я играя. Винаги забравям името между другото. Сега ще започнем с Battle Free for All. А той не мога още. И дай Free for All това път да тестваме, защото не сме отествали. Джон Уик. Това, знаеш какво забрави? Да. Защо Джон Уик? Free for All Джон Уик. Сега ми с този съм дефолта. Тази зоничка са. А ти знаеш, вие знаете ли, че тук няма хора? Не, има. Добре, чакайте, аз съм самих, че няма хора. Божичко. Здравей, това от моите ли пише? Ще не видях. Това е някакъв допълнителен айтъм. Имаме и бисквитки между Коледа мина, ама не знам що. Не трябваше да го правите. Мале. Така. Майчице. Добре хора. Добре, бием. Така. Майчице. Айде бе. Добре, дете. Аз имам много шут, 265 хелт. И още има тук. Сетихме го веднъж. Ще са върнили. Така. Избяга надолу. Къде избяга, бе? Къде избяга? Ето къде се криеш. На 93 хелт съм, хора. Аз май съм дет. Божичко. Да, едно го оставих. Ма нямаше как, аз бях на малко. Така. Сори, ама трябваше да убия. Така. Чао. Много забавно. Яба! Как ми изкара къла. Защо не могат да се карат колите? Автото всъщност е от CS картата. Той буквално се прекопирва като CS. Добре. Така. Добре. Мале. Не. Не, арве. Да. И не го убих. Карма. Чао. Ти кой стреля, бе, за да мога аз да го стрелям? Бам. Сори, слабак си ила. Айде. Давал кил. Даде. Разбрах. 3 палки, сам че не го показах. Не знам как, аз след минута и... Това е почти 2 минути. Яре, бе. Да, от двете страни. Свършва след минута и 50 секунди. Вече не са 50, да? Така. Ще заобиколим. Дед. И от тук. Айде, бих ли? На първо място. Имаме и кейсче. Нека да го отворим. Така. Добре. Няма да ви дава никакви точки. Така. Да, ето ми... Добре, Battle Agane беше яко. Признавам се. Добре, Free for All Индия.
Но бе. Сега с късани просто няма какво да стане. Добре, да има много неща. Да. Къде сте, бе? Животни. О, божечко. Не. Божечко. Не убиха ма отзад. Тър парти, ей. И то сумера също. Охо, ето да е. Sorry, дед. Аре, бе, стреляй. Ай, ти си мъртъв. Ей. Да, бе. То сме уби някак си. Добре. Дед. Хедшот. Да, добре. Дед. Не, това на едно остана. Гади си сега. Охо. Ау, ей, той. Здрасти. Добре, че му спална при теб. Да ти отмасти. Бам. Хедшот. Хорош. Убиха ме, трябваше да презареждам. И не убиха. Дед, хедшот. Умрях. Газот. И да го убиха. Те, добре, на първо място съм, yes. Добре, сега този път ще се върнем в хоби, за да вземем нещата. Добре. Защо реклама ми излиза? Ехо, играм. Аз не искам реклама. Close it. Аз не искам реклама. Ехо. И защо точно тази реклама? Няма да цъкам. За какво ще да цъкам? Какво е това, е? Какво? Нещо такова, маха се, няма, не. Добре, това е лошо, не? Тъй, continue. Нека да се върнем. Така да вземем хоп и нищо хубаво. Тук, дей. Става тук да не. Актив, не, с премиума трябва. Хора, това мисля да е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайкайте. Разбира се, ако ви е харесал клипа и ви харесва съдържанието, което правя, пишете коментар за какви нови игри да тествам или пък дали искате още видео на тая игра. А от мен, чао!